да ни разкажеш за първото ти отиване в Гърция? Значи, тук в нашата къща се коментираше много за Гърция, защото баба ми, дедо ми, татко ми са живяли в Долни Порой след 1941 година. Дедо ми там е държал гостилница и много разкази и за мен е било любопитно да видя как е там. Като отивал съм горе на границата и за мен беше събитие, че стъпвам в гръцко и едва ли не съм щастлив, че съм бил стъпнал на гръцка земя. Това е било голямо събитие. Обаче след 90-та година, когато ни дадоха червените паспорти, аз имах един комшия, който работеше на митницата и ми уреди визи. И аз заедно с двете ми дъщери и двамата с жената, с Москвичо, от тук заминахме за Гърция, на море. Татко ми беше дал имена на гърци, които през неговото време са живяли заедно и вика, видиш в Долни Порой и намериш тия хора. И аз отидех, изкарахме няколко дена на Агия Триада до Солун и вече на връщане отидех в Долни Порой и то отидех вечерта, при вечер. Значи, първо от там, като идваш от към Неопетрици, насам и първо се качваш на Горни Порой и след това слизам вече в Долни Порой и гледам хората по кръчмите наседали, пият, хапват и всички, като видя българска кола и всички почват да го оглеждат тази кола. Каква е тази българска кола? Москвич. И ние с жената пристигаме и сега вече от Горни Порой слизаме в Долни Порой. И гледаме един парцел, който е свободен, имаше скелите за тютюн. Викаме, тук ги пренощуваме тази вечер. Паркираме колата, децата спият в колата, ние на предните седалки. Извадихме си ядене, сложнахме на капако на колата, консервите и си хапваме, пиваме си, даже една бутилка коняк си пиехме с жената, за да може да преспим по някакъв начин. И да осветява една кола и идва срещу нас и ние викаме, леле, сака. Нещо беля сигурно сме направили тук, щом те идват. И очаквам проблем. Аз знам 2-3 думи гръцки, но нищо повече, едно изречение мога да върши. И тия хора слизат, почнаха с знаци. Какви сме ние? Викаме от България. Разбрахме ги това. Тук ли ги спиете? Да, тук. О, но не може. За ръката не фащат да влезем в техната къща. Мъж и жена беха с една кола Хонда, сега и моята е Хонда. И ние викаме, ние сме мръсни, не е имало хубава вода да си изкъпим от морето. Как ти влезем в къщата там, косата ми на пръчки, почнаха да не дърпат за ръката. Викам, нека си япнем и после ти влезем вътре. И аз казах едно име, Таки от Ганджидис, татко ми беше казал за него, а той е бил наблизо. И те по телефона веднага го викнаха, Таки знае някаква дума български, горе-долу се разбрахме. И като седнаваме и ракия пиене и муабет, до 3 саата. И вече сутринта се оговаряме с Таки да не откара там, къде е била къщата на татко ми. Татко ми е бил ерген тогава, имала и приятелка. Па и тя от Солун живее, па и тя си била тук. Айде и при нея, айде и в кръчмата. И това ми беше първото посещение на Гърция. Аз бех възхитен от това, което техните села как беха поддържани, как къщите им хубави, всичко устроено. Хареса ми много. И от отношението на тия хора. Защото тук казват, гръкле, викат, удрям от ваша мара и на снимка да видиш. Което не е така. Значи, много човешливи, много свестни хора. След това те няколко пъти идваха вече при нас в една кризата, когато нямаше захар, брашно, олио, не знам какво. Те ми носят туби с олио, брашно, захар, дрехи, ни носят тук и с тия хора завързахме едно много голямо приятелство, в което много често и ние сме отивали там и те идваха тук и живеехме прекрасно. Даже имам един инцидент тук с един мой съученик. Те ми дойдеха 15 човека и в бар човече се седнали, хапваме, пиваме и той почна да хвърля чаши, бутилки, да прави скандали. Той вика, обади си на полицията. На кой се обадиш? Полицията никога няма да реагира.
Бе, такива, даже това може би не е за пред камера, ама така. И тия хора след това вече организирано не стъпнаха. Значи ние се показаваме като говеда. Докато те са много възпитани, много... И сега като отивам там, винаги съм посрещан перфектно. Даже едно от момчетата е в РТ3 в Солун. И той едва тук да снима за песната Айди Димянов горни порой. И аз събрах читалището. Тук вътре в барчето направи едно филмче, което се излъчи по тая програма за тази песна, защото аз казвам, тя трябва да е химна на нашето село, защото от тук тръгва пътя за горни и долни порои. От Самуилово тръгва. На времето е правен този път от сръбски пленници и хората от тук нагоре, а той си съществувал и в древността, защото проходът е бил винаги привлекателен за преминаване от друга страна на Белащица. И... За Демир Капия. За Демир Капия, да, проходът. И е така. Перфектно си... А те са дошли от тук, от Демир Капия, са преселниците, като са идвали, са минали от тук. Повече и там са презчаквани от андартите и са ги обирали. Гръцките андарти също са ги посрещали пък там на прохода и те са им взимали, знам една жена, която скрила в пелените на детето там 2-3 лирички, за да прекара нещо да има тук. Тежък е бил живота и тия отношения са разделили хората. Докато сега Европейския съюз ни дава свобода да одим всеки ден да имаш възможност и да си свободен, да отиваш, от това по-хубаво няма. Аз не знам защо някои хора агитират и пречат и за приемането на еврото, и за Европейския съюз не са доволни. Какво иска тази свобода? Не сме ga имали ние да не смееш да стъпнеш на границата. Сега, ако искам с туристическа група, през Демир Капия ти ги сваля имах такъв случай приятел, който е турист, само че аз тогава имах друга група и не можех да тръгна с него. Иначе той прекара вече една група и в горни порои са го посрещнали като надежда за техния живот, защото и там младите хора са се изнесли и няма много голем поминък.